И здравейте всички, които ме гледате. Здравейте потребители на YouTube. Аз съм Танзър БГ и днес ще играя Майнкрафт. Колкото да ви покажа моята къща, която направих съвсем от един мод. Само сложих едни блокчета и тя се построи абсолютно цялата. Много е голяма. А сега на кой етаж съм? Предпоследния ли беше? Да. Предпоследния етаж съм и последния етаж. Къщата е много висока. Направо цял хотел е, но не съм в сървър. Пък тако. О, много яко. Направо я обожавам тази къща. Това ми е най-голямата къща. Ами да, хубава и голяма. Аз сега малко надолу ще следа, не знам точно колко етажа има, а тази къща е невероятно голяма. Значи да прозореца. Тук има решетки. Да. Да, ми фермата. Пак съм без скин. Така, опа, един, два, три, четири. Четири. Пет етажа има тази къща. Огромна е, да. Мода как се казваше нещо структурс. Трябва да го сложа на... И вие можете как ще да се направите. Само че трябва да сложиш две блокчета. Много къщи имам, аз сега няма на мод да играя. Колко да ви покажа къщата. Аз се кефя на нея. И той ще ме къщата на креатив. И това ще бъде, аз колко да ви я покажа. Голяма е, да. И в мене